Сега сме в автобуса за Копенхаген. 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 Копенхаgen. Копенхаген. Къде? Какво търсиш? Тарията. Хора, буквално се снимахме половин час на Нихавен. Нихавен. Сега отиваме до къщата на Андерсен. Я! Буквално това са най-кюти патути бомбоните за обяд. Значи първо взех си Red Bull с Kinderberg Smoke. Аз не знам. Бейси. След това за един от сувенирите взех такива hard candies на Moomin. След това дето кюти с бомбони. Тим Алиса от страната на чудесата. Аз поисках Да. много харесвам. Много са яки, нали? И черешката на тортата. Херинг, шоколад. В смисъл, просто шоколад с форма на херинг. Хало? Колко е близо до нас? Хора на русалката с мен. Хора, свърши ми. Това ми е запълнена паметта на камерата. И сега отивам до едно фотомясто да си прехвърля снимките. Надявам се да ми го приемат. Дори не знам дали правят такива услуги, ама we'll see. И сега съм едно много хубаво парче. Буквално е много. Ако имаше такива хубави, чисти парчета градини в София, с удоволствие бих отишла. Има някакви Майнкрафт шрифт, дървета. И са много гуфи, ама са много сладички. Anyway, хора, минах през един магазин. Не знам, реално продават някакви мърчове там с филми. Ама има някакви на Moomin, имаше на Студио Ghibli. Аз много се харесах този букмарк и едно тефтерче. И look at this shit, man. Guys, кръглата кола. Купих си това като за SD card slot, което съм искала от известно време. За жалост не успяха. Могат да го направят, ама нали техните трябва да си вземат някакси парите. За отивам си взема кабел. The shit that I'm doing just for the camera. Имам 5%, обаче е важно да се апдейтне. Най-съдна масно уникал.
Пропускат Деспасито, играят Деспасито на акордеона. Мале, мислих, че имаш болт спот отгоре, ама то ти е... Хора, тези лелки ни копираха. Motherfucking beauty. Хора, в Швеция сме. Сега София и майка и са в музея за гнус и храни. Аз не исках да вляза, защото мирише буквално на повръщано. Сега някакво ще се разходя. Този walking street буквално беше като микс между Пиротска, Пловдив и Смолян. И да. И сега рано просто ще да се разходя да убивам време, докато съм в музея. Ще да хвана светофара. Тук на канала е много кют и си има някакви котенца. И това е много сладичко. Преди малко просто разхождах и си снимах улиците. И в едната кола беше спряла на обласи на светофара. И просто видях през колата как момичета така позираха. И аз не подеям. So goofy, bro. Това беше много сладко. Хора, това място е много крипи. Like... Sẽ chỉ mang đến thêm u sầu làm dấu yêu phai màu chẳng biết ta phải đi về đâu.